Предаването е Бизнес Старт. Ние продължаваме с тема за Тръмп Голд Карт. Какво означава тя и какво следва относно тези политики? Разговаряме с адвоката Христо Василев. Добро утро. Добро утро. Радвам се, че съм в студиото и че ви виждам с вашето свежо предаване, което стартира всяка сутрин. Много ви благодаря. Вижте каква хубава тема. Сега ще говорим за Тръмп Голд Карт. Разкажете ни всъщност какво означава тази карта. Какво трябва да знаят всички, що се касае Тръмп Голд Карт? Това е една иновативна програма на американското правителство на президента Тръмп, която стартира на 19 септември 2025 година. Темата е много прясна. И всъщност тук се породи един конституционен дебат дали президентът Тръмп може да прави такива нови имиграционни понятия, нови имиграционни политики, тъй като това е приоритет на Конгреса и той може само да влиза в сегашните регулаторни рамки. Същността на Golden Trump Card е, че кандидатите трябва да заплатят дарение в американския бюджет на стойност $1 милион, като срещу това получават право да живеят и да работят в Съединените американски щати и стават данъчни резиденти. Като тук са диференцирани 3 вида златни карти. Първата е Gold Trump Card, втората е корпоративна златна карта, която за високопоставени служители на чуждестранни компании, и третата карта, която се разработва в момента, е Platinum Card, която ще бъде обявена по-късно. Тук специфичното е, че в момента, според този указ на американския президент, се дава срок от 90 дена на съответните министерства да разработят конкретните правила и условия и такси, по които ще се предоставя златната карта на Тръмп, която ще бъде наистина златна, с лика на Тръмп, с неговото име. Така че тя олицетворява президентската институция, така да се каже. И очакваме в следващите 90 дни да се разработят тези правила, условия и процедури, като се очаква горе-долу таксата за кандидатстване да бъде около $15 000, така да бъде висока таксата. И съответно кандидатите, след като подадат своите документи и заплатят таксата, те ще бъдат предмет на разглеждане, на проучване, на изследване на техните доходи, на тяхното дарение. Като смятам, че тази процедура е една силна стъпка по монетаризация на имиграционната политика. Тоест тази входна такса, тя не е инвестиция, чрез която кандидатстват инвестира в някакви активи, продукти, а това си е дарение. Търси се за цел да се запълни бюджета на Съединените американски щати, да има свежи приходи. За разлика от другите златни карти, например българската златна карта, това е входна такса дарение, докато при българската златна карта, българското постоянно пребиваване, трябва да се закупат определени активи. А съответно и с другите златни карти, там се търсят инвестиции, докато тук е безусловно дарение, входна такса в сметката на американски бюджет. А какво ще се случи с досегашните инвестиционни програми на САЩ? Те се запазват, само че при тях условията са по-различни. При EB-5 програмата, там трябва да се разкриват и работни места. Зелената карта също ще се запази, макар че в контекста на управлението на президента Тръмп се чуват и слухове, че зелената карта ще се отмени, тъй като акцентът ще бъде да се привлекат повече богати кандидати за живеене в Съединените щати, повече хора, които да допринесат със своето богатство, така да се каже. Няма да се търси тази масовост на зелената карта, но това са все пак още обсъждания, слухове, които витаят в обществото и така нататък. Как се оценява изобщо устойчивостта на тази програма, тъй като тя все още знаем, че се изработва, предвид изобщо политическите рискове? Знаем така от нещата, които наблюдаваме, че Тръмп доста често променя мнението си за политиките си. Може ли човекът, който е решил да инвестира в такъв тип карта, за да пребивава в САЩ, да разчита наистина на устойчивостта й? Аз мисля, че тук трябва до някъде да се преценява тази устойчивост, защото
при една смяна на президентската институция наистина ще остане под въпрос дали тази програма ще се запази, тъй като следващия президент може да бъде на различно мнение и да отмени указа. Но аз смятам, че докато трае управлението на президента Тръмп, тази програма ще е стабилна и тя ще заработи. За сега имаме първото запитване от клиенти. Подали сме документи в Американското посолство, за да ни разяснат условията и правилата, по които ще се кандидатства, но все още нямаме никакъв отговор и очакваме да получим подробни условия и правила за кандидатстване, за да може да удовлетворим интереса на нашите клиенти, тъй като има засилен интерес, включително и от България. Нали, за много хора Америка си остава страната на неограничените възможности. Те биха предприели такива мерки да инвестират, да дарят $1 милион, за да получат постоянно пребиваване, право на живот и на работа там. Какво се случва с бизнесите, които имат интерес все още да стъпят на американските пазари? От чисто правна гледна точка, кой е най-добрият вариант от тук нататък за тях, така че да могат да си осигурят достъп до американските пазари? Аз си мисля, че тази златна карта, тя по-скоро е за богати физически лица. Да кажем, в втората категория на корпоративните златни карти, там е предвидено, размера на дарението е 2 милиона и там е предвидено за високопоставени служители на бизнеса те да получават също така право на работа и на местожителство в Съединените щати. Така че това ще улесни бизнеса, тази корпоративна златна карта. Да кажем, че има и Platinum карт, която дарението е в размер на 5 милиона. Какво е особеното там, че когато с обикновената карта се получава, кандидатът става и данъчен резидент. Т.е. трябва да плаща данъци в Съединените американски щати, а с Platinum картата е предвидена възможност той да не става данъчен резидент, да плаща данъците си другаде. И това е много важна особеност, защото много от богатите кандидати биха предпочели да не са обвързани данъчно с Съединените щати, а да плащат данъците другаде и да получат тази Platinum карт, съгласно която трябва да направят дарение в размер на $5 милиона. Какви ще бъдат механизмите за контрол? Изобщо необходими ли са такива за контрол както на инвестициите, така и на даренията, може би по някакъв начин, за да може да се запази статутът на тези разрешителни, така да ги наречем, за пребиваване? Сега, тук на първо място, разбира се, че ще се прилагат anti-money laundering rules, правилата за изпиране на пари. Всеки кандидат ще бъде обследван откъде са му парите, дали има рисков капитал, откъде идва неговите пари, неговите доходи. Ще се искат документи, данъчни декларации за доходи. Така че ще има засилен контрол. На второ място ще се изследва и личността на кандидата, дали той не е замесен в някакви незаконни операции, пране на пари, дали не е свързан с някакви терористични групировки или пък участва в някакви антизаконни действия. Така че кандидатът ще бъде обследван за неговото криминално минало, дали е бил осъждан, дали има някаква заплаха за националната сигурност на Съединените американски щати и от друга страна ще се обследва произхода на дарението. Откъде той има тези пари, за да направи това дарение, като тук водещи са Агенцията за гражданство и емиграция, Федералното бюро за разследване и различни други институции, които ще бъдат натоварени с тези цели да изследват произхода на парите. Адвокат Василев, имате ли информация или може ли да предполагаме какви са рисковете, които стоят пред чуждестранните инвеститори на този етап? Като рискове, аз си мисля, че след като излезат в рамките на 90 дни тези правила по-подробни правила за кандидатстване, ще стане много ясно доколко устойчива програмата и какви са рисковете. За сега на този етап е даден един добър старт, но ние те първа трябва да следим нещата, защото сега нещата са още в зародиш. Тази програма е даден старта, има вече легален старт, тя е в сила, но
подробните правила за програмата, условията, сроковете, по които ще се кандидатства, също са много важни. И тепърва ще може да се даде някакъв допълнителен коментар на един по-късен етап, когато реално стартира фактически, започна да се приемат заявления, да се извършват даренията. И тогава вече вследствие на допълнителните правила ще видим устойчивостта и рисковете за кандидатите. Какви са интересите на българските граждани и защо какви са и профилът на хората, които кандидатстват за този тип програми? Ами профилът това са богати кандидати с много добро имотно състояние и материално и с VIP статус, т.е. те искат може би да направят една диференциация на техния живот, част от материалния им живот да бъде свързан с Съединените американски щати, да могат да пребивават, да живеят, да правят бизнес там, да работят. Така че тази програма за тях си остава една привлекателна програма, главно за VIP кандидати с много висок социален статус. И те биха могли да се възползват и наистина да реализират своята мечта, да живеят и да работят в Съединените щати. Много ви благодаря за този разговор. Със сигурност ще проследим какво се случва по тези програми. Благодаря. Адвоката Христо Василев, с който коментирахме програмата Тръмпа Голден Карт.